Сега. Хайде, пате. Пата, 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 пачи. Патенце. Жълтоклюно патенце. Царевичка златничка в шепа ще ти дам. Ела насам. Я кажи ти как се казваш. Вики. Какво е това? Киши. Това какво е? Божда. А това? Нос. А това? Шо. А това? Ши. Уши? Ухо. Охо. А това? Иши. Око. Ко. А това? Какво е това? Какво имаш тук на главата? Какво имаш на главата? Чуло. Тук. Това какво е? Коса. Добре, а това? Това какво е? Коса. Е другото? Глава. Гола. Глава. Не си дърпай веждите. О! Дай целувка на камерата. Сега една усмивка. Я покажи колко зъби имаш.